Ши... Чакай. И здравейте, пичове, аз съм Спринта. Днеска ще играем Egwars. Тук с мен е Xfixer. Кази хай. Задър. Така, Чакай, не се дай ми още Iron. 20. Ти колко имаш? 15. Събирай. Така. Дай още едно. Дай сеъпна генератора. А, то трябвало 10. После знаех. Дай да взема малко блокчета да заградя яйцето. Играме Egwars, защото Bedwars не си играш. Да. Поне че на него не му си играш, ама мен не си играш. Ето, нямаш... Не се намирахме. Как каза, те влезнах на ново и щехме се намерим. То и аз тогава влезнах на нови и не те видях. Добре седно. Нали играме нещо? И надявам се вежи да не лагва. Ако лагва, Ако лагва, ляква. ще се опитам да го правя. Оправих вече звука, просто тогава съм си го бил увеличил много. Малко майче на 50 беше. Да. Добро. Май беше. 50 иначе. Сте в коръжкът ни? Кой? Шегън се, аз. Да, се вземем тук меч. Тук с един текстчър пак съм билдър и PvP. Ще има това, линк към него в описанието. Аз нямам тъй пак. Аз идвам с него. Събери диамантите и аптека. Или аз да ги събера, аз вече ги събрах. Събери. Пула съм пари на генератора. Да взема малко манджа. Ще ме пребия тука. Иска да ме... Бът. Абе, снимам клип. Аз казах само последната буква. Ма те наистина искат това. Идвам! Къде си? О, ето те. Чакай да не бе в мене. Мислех, че това е някакъв върк. Те май ни рушка това не. Аз кем да рушкам. Чакай само да апдейтам това. Аз само да си взема кирка. Защо не си така? Вече се оправи. 50 FPS, 70 става. Не съм с най-силния компютър на света. На мен ми върви 500. Малко ли? По-малко е. Ела тук да ръшкам. Ето ги. Ето аз се ръшкам там. Ама и аз ръшкам, ама от тука. Откъде? Покрай лицето ми има там път лек. Ето. Имам кирка. Ясен кирк. Чакай. Май ни ръшкат. Не ни ръшкат. Ръшкат ни! Ръшкат ли ни? Жълтите. Жълтите. Сега ще ги изпукаме. Ходи, сега ще ги изпукаме. Айде, дай му. Какво става жълти? Какво става жълти? Аре, Какво става, бе? Какво става, бе? Какво става тука, бе? Той е готов, хайде! Те къде стръгнали, бе? Както ето не играме нито с читове. Да. Ох, чакай сега я падна. Дай строи. Аз нямам храна, учен се взема. Нямаш манджа. Нямам манджа, да. Ама аз взема пържоли,
Защото съм баровец. Така. Ти ли падна? Не. Някой се приби. Майко ти пак ни е ръшката. Манекен, спокойно, аз съм тук. О, ти ме видях. Ние ги ръшкаме по-скоро. Ние ръшкаме. Тия къде ни ръшнаха. Аре бе. Аре бе, пичове. Аре, скочете ми бе. Чакай. Да че нямам блокчета, аре хоме. Чакай. Да, някакви блокчета. На. Фу! Кой? Какво бе? Ела. Гарин, бързо, ела. Ти знаеш, аз знам колко малко съм. Аз съм на едно кръв. Мене лава, когато се бия. Яш. Не мога. Не мога. Манджа ли нямаш? Имам. Тя как се ни ръчна? Аре, ги ръчкаме ние. Чакай малко да вземем златото. Не е опито. Къде си ти? Я и чакай, аз съм тук горе. Ще взема аз една златна ябълка. Аз си взема нещо. Как? Колко диаманта имаш? 9. Аз отивам на мид да взема нещо. Аз ще опна генератор. Вземи злато за генератора. Айрон. Аз пък айрон. Голд. Стеко вече ми каза, че не знаех как се казва на английски. Какво? Кой не знае как се казва на английски злато? Портокоте. Не. Не, ще му бият. Идвам. Добре, то ме гони. Те чупат пътя. Добре. Фак. Какво сме? Паднах. Те ме убиха. Един напълно... Добре, за България. Просто. Да, играме Bedwars. Bedwars ми Добре, хора, сега само да умра. И ще направим една игра на Bedwars. Ако е много кратка, ще направим още една игра. И сега чупя яйцето. Аз те чакам Bedwars. И това ме интересува. Bedwars. Така, те са тук. Тия имат ли яйце? Не. Просто умри, за да играме. Изчакай само да... Няма шанс да спиш. Знам, ама ръчкам. Защото да ги влеем двама... Аз ръчкам острови. Да улесне работата на победителя. Опа! Похайранка! Той ще ме разкъса. Тук защо няма емералд генератори? Където? Така. Добре, хора, като почнем следващата игра на Bedwars, ще се върна. Така, чакайте. И така, хора, в Bedwars нещо е бъгнало и няма... И всички игри са за спектейт. Защо? Да, дайте... И
ще изиграем още една Egg Wars. Апдейтни си го на втори лево. Ще го опна. Че миналия път аз ти го опнах. Този път ще се защитаваме повече. Че вече на мид има. На мид. Помня, обградили ли са си яйцето дори. Да. Аз ги Този виждам път съм си. ще се защитаваме малко повече и се опитаме да издържим. Да спечелим, какво да издържим. Давай ти взимай блок, че ще отиде към мид. Аз не отивам към медал, че защитавам. Де отивай, аз съм тук базата. Са. Добре, шокай да се градя яйцето. Давай и аз мога. Че аз съм тук. Добре. Къде да вземем още блокчета? Този клип ще го кача, не знам кога. Днеска би трябвало. Трябва да го качиш. Днеска, когато свърши пуска, ще го едитна и това ще отнема около 1-2 часа. Колко 1-2 часа, бе? Това толкова не се едитва. Не, ще ти отнеме няколко половин час горе. Вечерта ще го кача и днеска би трябвало. Ако освен не става някакъв технически проблем. Като да ни спре тока. Ама не ми се вярва, защото е топло навън. Ръшкат ни, бе! Къде, бе? От мид! Някакъв или някой тук е с скин на Алекс. Ето! Това е тяхната база, бе. Абе, колко съм тъп. Иди си ми ни ръжката. Да. Колко диаманта трябва, бе? 10. 5 би трябва. Да. Явиш. Аз съм пари. Пу. Охо, пауър 3. Охо, пънч 1. Охо, пауър 5. Какъв ти пауър 5, бе? Откъде? Пауър 5 лък има тук. Откъде взе тази енчантната броня? И аз искам. Аре. Чакай, аз си взема такава броня. Аре, го ме ръжкаме. Но това някакъв друг е лърс. Да, той е малко по-опнат. Тия ни ръжкат. Кой? Леко. Аз ги чакам тук. Ти стой. Шо къде се взема меч? Стой, аз тук ги чакам спокойно. Да, си за ман. Еле, ако искаш ние да ходим към тях. Не. Ти яйцето не си го и пипнал. Да, защото аз тук ще идвам тук. Хайде, бе. Аз в принцип игра без яйце. Аз забравих кода. Чакай, ти... А ти ела тук с мене, защото ще ме убият. Ти изчакай. Идвам. Уф! Как ще аз да се прибия? Хора, искам да кажа фейскам на 30 абоната. Да, и двамата правим фейскам на тишината. Кирка и щупено яйце. Чакай, няма. Сега да ги чакаме да дойде. Дай ми една кирка. Те сега ще дойдат в базата, спокойно. Дай една кирка. Отивай бързо към... Ти отиди към базата, да е ни ръчната. Аллах акбар. Този епизод може да си сложа интро и... Кажете кой искате, на колко абоната искате по-точно фейскам. Аз когато искате тук мога да ви покажа фейскам, мен това не е проблем.
Фати ли си то? Дай даъпна генератора. Ти ли си при яйцето? Не, А къде си? аз съм на мид. Добре. Вземи злато. Взел съм 5. То дава 3 майче. Не, 5. Митро. Ето. Ау, хапаме нещо, фак! Крака ме! Щех да паднем. Да си купим нещо. TNT-та тук няма ли, бе? Тук няма ли TNT-та, бе? Ай. Камт. Имаме 9 голд. 10? Я бъгвали ми класа. Не. Аз съм на сана генератор. И това си го взех да се ликавя малко. Кое? Това честплейт. Аз събирам за апгрейд и после... Къде? Хора, кажете ако искате поредица на PES и кажете какво искате, световно, европейско, шампионска лига, Лига Европа и кажете скорбор. Абе ще направя стрит по там, как се каже. И ако искате малко Counter-Strike, да е така съм добър, Аз Counter-Strike не играя, честно ви колко кажа. съм слаб, де. Ако искате, един два епизода ще направя. Ама на гол. Гол няма да си го купувам. Аз, когато искате, може да си купя гол, а мен това не е проблема. Ако искате утре ще купувам. Ако искате други ден ще купувам. Купи си я сега. То за какво, ако искат хората, ще прави епизоди. Па на гол, какво толкова трябва да правиш епизоди? Па играем компетитивки, такива неща. Са Юли си я купа. Да игра малко. Снимам си хубаво. Ти коя игра си купиш да снимаш? Майнкрафт, премиум акаунт. Аз не знам, аз мисля Battlefield 1 си взема. Мама. 9 януари, очаквайте, не 9 януари. Къде съм, някъде 30, не знам. Когато ще вършат, не. Не знам. Това бе, на рождения ми ден на 9, на януари там някъде, очаквайте Майнкрафт в Hypixel. Мен, кой ми каза, тук си взимам. Ама само те, когато иска. Обаче канто е, че се купува с кредитна карта. Да. Мен това не ми е проблем, че се купува с кредитна карта. Къде са, бе? Ето го, бе, това е фулайанка, внимай. Никой, спокойно. Не ми събира диамантите. Добре. Аз ще кача горе. Ето го. Къде? Ето го. Идва. Не, той е стрел. Мани го. Чакай. Не ми събира диамантите, моля те. Добре. Не събира диамантите. Шупиха ни яйцето. Трябва да ходим и ние да им го щупим. Ако оцеляваме до тогава. Да бе! Аз събирам сега. Сега е мой ред. Аз казах, че съм първи. Ти каза, че си първи на Айрон. Казах, че съм първи на голд. На това, на диамантите. Че си на ония генератор. Не, аз казах първи са на диамантите.
Ти като отиде да го аптечеш, ама пази се де. Не трябва 3 пети. 2. Ти си фул айрон вече, дай малко. На мен трябва цели 25. Дай ми трябват по-малко. Още един. Не, ми трябва още 4, 3. Остават ми още 3, 9 и още 5 след това. Ето тук значи. Това аз няма ли си купувам диамантена броня? Той има ли? Да. И колко струва? Скъпа е. 32. О, аз я взема. Ама няма ли си я взимаш? Що? Що така? Аз я взимам. Ама аз казах, че съм пътви. Ти нали не ти трябваше вече? Няма. Ти какво сега взимаш? Меч. Айде се бъдеш там 12 и отиваш, защото аз трябва да си взема брони. Няма си взимаш броня. Що нали аз си фарма? Аз мога да си Трябва ми фарма. стак. За какво ти е стак? За меч. Па меча стак ли е? Па да, има един стак. Епа. Я и чакай само аз да събера 30 там. И едно ще Само го... за честплейт. Не бе ме да 31. За какво? За меча само и после си взимам брони. Няма. Що после да не си взимам брони? Що така? Сега ти ще ходиш там да ръшкаш. Що? Ти вече си апдейтна добре почти. Това си имам на мид да си фармя. Аз имам мечи от 12 диаманта. Не си умая меч. Ако искаш после грей да ходим, защото е един. Аз си взема... Събирай ти за диамантена брони, аз събирам за диамантена. Па, то колко трябва? 3 стака. 2 стака ни трябват. Не. Аз искам меч да си купя от един. Аз още събирам 3. Аз събирам 3. Па ясно. Боле спри на пауза клипа. Добре, хора, когато ги съберем вече, ще се върнем. И така, хора, ръшкат ни назе. Не назе. Нас. Добре. Така, аз съм готов. За България! Изчакай да си купя още блокчета. Така. Инвентара ми е пълен глупости. Чакай. Така, на всеки случай да не оцелят. Имаш ли лък? Да. Целния. Пази се. Дай ти строй. Чакай. Чак нищо не може да я направи, стига да няма пънч. Няма пънч и пауър. Това не е пънч. Да хора да съберем малко колкото златни ябълки. Аз имам 16. Дори иначе се взема за мене. Аз имам 48. Уф, чакай, ще се ждам. Я спази. Чакай. Мания! Пази се! Ама Стевко, гледай ти как излизаш. Пази се. Гледай как се прави. Пази се. Ма ти сега излизаш и мога да убия така. Пази се. Виж ето тук, гледай. Бам. Бам.
Бам. А нали знаеш, ще може да оцелят по главата, защото е на 2 блокчета. Он има диамантен честплейт. Аз ще я за вземе. Ами Само. мене сега ще ме убият. Няма да убият Айде спокойно. бе, че няма. Ама ти излизаш много напред. Какво излизам ти? Какво ме предаваш? Ама аз не съм взел нищо. Чукай. Парай. Не. Да даже кай хак. Няма шанс. Потягнеш как е целя. Търси едно блокче. То ако не напише хак. Сега аз си изгледам баш като хак. Ама аз също се... Та ме иска мене. Ти шифни. Опа, оня иде. Он ако бях се борил. Те искат в мене. Целих. Ти не съм оцели са. Защото и цели тебе. Да. Той мен цели. А не мога му оцели. Сайдо. Аз съм паста за напред. Може диамантите на честплейт ще ни скъса. Ето го! Тук съм вече. Яш. Ето го. Ето ги. Алекс! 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 Тук съм. Аре, умри, бе. Курн. Бой по него, бе. Идвам! Чакай. Не! Уби ти другия, аз един го убих. Ама и мен убиха. Другия слаб. Ще го бия. Те са Той един. лек ли е ял, бе? Те са един. То ма е ял лек. Аре, бе. О, той няма каска. И аз нямам. Ето, той е лек. Ще да убие. Няма. Той няма меч. Има. Трябва да чупиш всичко. О, чупи му всичко почти. Убиеш го. Айде! О, има още един. Не, бе, трябва да му шупя яйцето. Отивам. Он е леснал, имам късмет. Къде са те? Това е чупено яйцето. Не е шупено, виж. Тях те са на друга база. Не е тази база. Не е тази база. Окачите от тук. Има път. Виждам го. Тука. Не сам. Давай. Ето Тук ли? този път. Да, отиде по този път. Вървиш и там ще видиш един път нагоре. Ето там он е път. Техния. Ако трепея. И аз представи сега тук се прибия. Ето път ли? Да, отгоре. Он То отива някъде. Да фарми ли? Къде отива? не отива, ама аз съм го прибил. Аз Така не хора, на път сме да печелиме. Майко, пътя яйцето е било бах ти смотаното. Ще видиш ме клипа после какво е. Къде отиде това, бе? Ами аз защо да ходиш към Мита? Аз те гледам в момента. Ама това къде отиде? Не знам, отиде на... Сега ще ти кажа къде е той. Той е при нас базата, майче. Да, той е при нас. Отивам. Така хора, печелиме ли тази игра или не? Дано се прибие. Той има айрон броня. Да има.
Аз имам златни ябълки и ще го прибия. Няма меч, нали? Има тъп меч. Няма да се вере толкова много. За як. И има легендарки, яде. Има Легендар. и още една легендарка. Тук ли беше наша база? Да, бе. Не, отзад, ето та. То път. Ето. Майко... Не бе, назад. Да, то е. Верно. Така. Битката. Живот и смърт. Аз дори го убих. Аллах Акбар. Майка ти. То маджи ще убие. Има така шанс. Има шанс да го убия, аз съм го преклеча в ъгълчето. Смотри. Пак в ъгълчето. Битката на титаните. Аре, умри, бе. Мустакат. Така, хора, ще победим ли тази игра? Той яде пак лек. Той има още една. Колко бързо му щупих работите. Смятай. Опа. Чакайте тук. Сега си яде ли лега? Сега ще му чубиш и това. Той ще яде и другата. Обаче. А той на тези чупи едно. Кашката. Yes! Yes! Хора! Ето ме! Това вика, че си хак. Я? Бачи! Вау! Де! Добре, хора, надявам се клипът ви хареса. Надявам се да ви хареса този клип. Лайкнете го и ударете subscribe. И един коментар, задължително. И